Продължаваме промяната. Демократична България е с втория мандат. Добър ден. Искам да разясня няколко спекулации, които върват и по вашето. Малко ретроспекция. От първия ден съм казал тактиката на колегите от ППДБ. И за външния министър, червените линии. И все пак един официален разговор, който са водили преди няколко месеца в тяхното ръководство. Много исках да има правителство. Затова избрахме преговорен екип. Тук слагаме една скоба. От мен сте чували, че работни лидерски срещи да, такива говорилни лидерски не. Защото те идват 6 души, които са Ники, Асени, Кирил 1, после идват други 6 очи, 8, 10, 12 очи и аз трябва да седа и да изслушам исканията на всеки един от тях. Един иска кабинета, друг иска прокурора, трети иска регулаторите, четвъртия иска парламента, петия иска всичко и трябва да участва в едно надговаряне. И ако случайно изпусна дума, да излезат да я развеят след това по телевизия. Затова избрахме преговорен екип, който близо 20 дена преговаря по всички точки. През това време чувахме какви ли не обиди, правеха се какви ли не кръгли маси, с цел да ни сплашат. Само, че не се плаща така лесно, както си мислят. Това, че съм диалогичен, че съм отстъпчив, че винаги слагам държавата пред партията, го направих и сега. И казвам на тези, които говорят, че не е имало лидерски срещи. Аз се срещнах с лидерите на ПП Асен Василев и ДБ Атанас Атанасов, лично. Кога? В четвъртък и в петък. Бих казал моя кабинет, но той е на парламента, затова няма значение къде сме се срещнали. Няма никакво значение. Вече в нашата парламентарна група и в нашата партия категорично никой не желаеше да разговаря с тях. Никой. Защото през всичките тези преговори те се наслушали на обиди. От сутринта слушам, че говорите за Росен Желязков. Росен Желязков по време на преговорите беше обвинен като човека на Костин Брод, не знаейки, че съдът се произнесъл върху неговата невинност. А сега го предлагате за премиер. Аз никой не предлагам. Така се настоява от сутринта. Господин Борисов. Момент. В четвъртък на господин Атанасов му казах, че правя всичко това да се случи. В петък бях получил СМС от господин Василев, все пак да се срещнем и да направим правителство. Благодаря му, че се отзова веднага, след като го освободих. Аз извадих листа и се надявам доблестно да го покажа. И въпреки интереса на партията, въпреки преговорния екип, който ние дадохме с мандат, собственоръчно подчертаха Асен Василев, че остава и е най-важният човек в кабинета. Като компромис Мария Габриел и му предложих така, както когато ние изпълнихме една дума, която бях дал на Кирил Петков, той отиде в нашата парламентарна група и цялата група го се извини. Така да постъпим и с Мария Габриел и да приключим тази тема. Първи компромис с Асен Василев. След това собственоръчно зачертах Христо Гаджев и написах Тагарев, така както ме помоли Иван Костов. Заради Атлантическия съвет. Собственоръчно задрасках Жечо Станков и написах Румен Радев, така както искат. И собственоръчно този министър, който ги изобличаваше в, дали е верно или не знам, за стотици милиони поръчки, за да не дразни, казах, нека да е неговия заместник. Кой министър? На електронното управление. Сиреч, на този лист, лидерски, аз задрасках
голямата част от това, за което се бори преговорния екип. Те не бяха съгласни с мен. Но това е лидерството. И казах на Асен Василев: искам отговора да бъде кратък, колкото нашата днешна среща. Искам да бъде да или не. Да отиде да говори с неговите и трябваше да ми върне листа, за да отида аз и как да се разправям с тях, си е моя работа. Вследствие на което обаче, вечерта се чухме, за да го видя как е след катастрофата, която имаше, и той ми каза, че за вътрешно министерство и за електронното държат да са други хора. Пак му напомних разговора ни за кратък отговор. Да или не. Говориме тук само за правителство, ако ме разбирате. Генерал Атанасов се обади вечерта, казах му същото и на нея. Като предложи, мисля, госпожа Дондакова, която е замминистър в МВР, да стане министър на МВР, и един човек от Лидъл за министър на електронното управление. И на него го казах. Много ясно се изразих днес на срещата с Асен Василев, лидерската среща с лидера, съпредседател Асен Василев. И ви напомням, казах, че във вътрешно министерство нека Калин да сме го избрали заедно с Кирил Петков. ПП и ДБ има 3 замминистри, включително и личната охрана на господин Петков. Имат и главен секретар. Си рече, имат 4 възлови фигури в МВР. И че това няма да се случи. Както няма да допусна да се разграждат системите и в службите за сигурност, и в правосъдието, без да бъде дълбоко обмислено, реализирано, за да няма като въпрос сега по Конституцията, която аз и ГЕРБ само сме подкрепили това, което Христо Иванов е написал. И всяко мое изказване е било такова. Подкрепям Христо Иванов и Конституцията. Моля ви да го имате предвид. Каквото е предложил Христо, това е гласувал ГЕРБ. За да бъда достатъчно коректен, защото искам да има правителство. Още. Давате шанс на втори. Дава ретроспекция. В събота. В събота. Премиера Денков кани Мария Габриел. Министерски съвет. Тя казва: това ние не можем да отстъпиме. Включително преговорният екип не е съгласен, особено за енергетика. Но, окей, щом Борисов го е решил, на своя глава, нека си действа. Тогава академик Денков и казва: няма, без МВР не става. Без това електронно управление не. И приключва темата. Защото много исках да има правителство. В неделя, 2 часа, за последен път изпращам Мария Габриел при Денков. Да му кажа: заради това приключваме днес. Тогава Денков казва: без МВР няма да стане, служете Румяна Бъчварова. За министър. За министър. Мария се върна, ние дадохме пресконференцията. Какво става в този промеждутък? Започва телефон. Някой път ще ви разкажа откъде идва това телефон, но един мой приятел от една друга държава. Нещо недопустимо. Нещо действително излагащо България. Защото започват уважавани хора, включително и от държави не членки на Европейския съюз, но поради голямото ми уважение към тези хора, няма да им спомена имената, да се обаждат от името на господин Петков, да ме натисне за външния министр. Вътрешния министр. Лидери на други партии. Лидери на други държави. Министри от други държави. Министри от други. Което окончателно взехме нашето решение да защитиме институциите, да защитиме хората, да защитиме демокрацията.
И сега, господин Борисов. И сега имат колегите от ППДБ своя шанс. Те имат огромни възможности. Те са, видях червените рози, които даваха на госпожа Нинова. За вас може да е тайна, но аз знам от личните им отношения с ДПС. Пред мене са се развивали. Знам, че с Възраждане ходиха ги молят за Уестингхаус, а във Варна играха заедно срещу нас. Вие допускате втория мандат да се състави правителство? Аз отговарям за първия мандат и за ГЕРБ. Категорични ли сте във втория, няма да преговаряте от ГЕРБ? Категорични ли сте за това? Добре, от всичко, което ви разказах до сега, Разбрах, не ви ли се струва, не ви ли се струва нахално, след всичките тези преговори да дойдат и да кажат, връщаме се, всички министри са наши, айде сега дайте ни регулаторите и службите и всичко остана. В името на това да управляват, мислите ли, че няма да го направят? Че не е вариант да го направят? Кое? Да ви предложат отново да се върнете на масата на преговорите. Не изключвате ли този сценарий? Аз не мога да разсъждавам от тяхно име. Аз давам ретроспекция, за да знаят хората, че всъщност до последния момент те бяха нахални, искаха да узурпират цялата власт, 4 компромиса на листа. Асен Василев, електронно управление, енергетика и отбрана отново за тях. Какъв компромис повече искат? Добре, ако сега, господин Борисов, ако те се върнат и ви кажат, даваме ви премиерско Не, то свърши. Ние в петък, в събота, неделя, този разговор го проведохме. И те ни казаха не. Ние, нали не мислите, че моето влияние върху избирателите, върху нашите симпатизанти е безгранично и в неделя ще кажат не и днес ще се върне и ще кажа, не, дайте от начало. Изброих всички лостове, които използвах, всички компромиси, всичко на място. 2 пъти подред Мария отида при Денков да му казва, щупвате нещата и във втория мандат нищо няма да се случи. Та и над, или всичко, или нищо. Само министъра на вътрешните работи ли беше проблем или имаше все още спорове споразумението? По споразумението даже не сме и стигнали, защото всички искаме да е по-добра съдебната система, всички искаме да са по-работещи службите, всички даже за регулаторите от мен сте чували днеска да почнем да ги работиме регулаторите, нищо, че има правителствена криза на практика и така нататък. Ние нищо друго, а в петък вечер Мария Габриел го беше подписала споразумение. Но тогава те решиха цялата власт да узурпират всичко. Няма как да им позволим, особено когато те са показали, че когато владеят репресивните апарати, включително и в доклада на Департамента на Съединените щати, пише незаконните арести в България. Не може да им се довериме това.